училища или на английски Smart School. Нашата идея съчетава предприемачество, технологии и екологично мислене. В началото преминахме през всички основни стъпки при създаването на една реална компания. Определихме предмета на дейност, изработка и продажба на NFC ключодържатели за училища. Избрахме да бъдем учебно дружество с ограничена отговорност ООД със седалище в нашето училище. Работим с функционална структура, демократичен стил на управление, защото вярваме, че всеки от екипа трябва да участва в решението. Нашето име Smart School, фон на училище, отразява мисията ни да обединим образованието и технологиите. В логото буфите са представени като дървета, символ на значението и устойчивостта. Буфите ESS в синьо с стил на електронни схеми, NFC вълни, символ на дигитализацията и модерното обучение. Нашата учебна компания е разделена на 5 основни отдела, всеки със свои отговорности. Отдел човешки ресурси се грижи за подбора и мотивацията на екипа, производство отговаря за изработката на продуктите, администрация и финанси следи документите и бюджета. IT отделът осигурява технологичната поддръжка, а маркетинг и реклама представянето на продукта пред училища и клиенти. За определени длъжностите в компанията използваме националната класификация на професиите и длъжностите на КПД 2011. Така разпределихме ролите според реални професионални стандарти: управител, специалист, човешки ресурси, маркетинг, специалист, счетоводител, техник, компютърни мрежи и други. Всеки кандидат попълни кратък формуляр и премине интервю, на което оценявахме мотивацията, креативността и уменията за работа в екип. Интервютата проведохме в приятелска и професионална атмосфера, както би било в реална среда. Днес провеждаме интервю за създаване на екип на нашата бъдеща учебна компания. Те са мотивирани, креативни и отговорни хора, които да бъдат част от нашия старт. Какво според теб е успешните екип се изгражда с доверие, с добра комуникация и с желание с всички да принесат със сигурност и страни? Как може да изпълнят вашата отговорна работа? Значи, първо си правя план, определя нашата настъпки, след което действаме организирано по нея. Важно да има организация и гъвкавост, ако нещо се съмнете. Какво би направило бюджета да стига за всички дни? Бих предложил да приоритизираме кое е най-важно за старта и парите трябва да се управляват по нуждите при решението. Какво значение има според теб това да има за управляване? Те са отнека да знаят комуникацията, маркетинг и производство. Без технологиите днес няма да имаме конкуренция. Как да бъде хората в България в много проекта първо създават? Така че говорим да се предупрежда решаването на тези само не трябва. Благодарим на всички кандидати, които участват. След подбора сключихме временни трудови договори. Това ни помогна да разберем как работят трудовите отношения и колко е важно да има ясни ангажименти и отговорности в един екип. След като сформирахме екипа, започнахме да генерираме идеята мозъчна атака. Целта ни беше да открием продукт, който е едновременно иновативен, полезен и свързан с училищната среда. Днес нашия ще проведем мозъчна атака, за да изберем подходяща идея за продукта на учебната ни компания. Да направим продукт, свързан с училището, нещо, което да представим нашето обучение по нов начин. Може да направим екологичен ключодържател, например, за води и рециклирани материали. Защо не е нещо дигитално, ние все пак сме сферата на технологията? Комбинираме продукти с технологии. Да, ще имаме дървени ключодържатели с екип, които водят към сайта на училището. Когато доближиш телефон, получаваш информация за паралелките, приема и... Знаете ли какво означава да е нашата първоначална идея? Реклама не е си ключодържател за нашата училища. Тя е добре иновативна, зелена, така се раждат пълните идеи. Маркетинг на училището. Оценихме различни идеи с помощта на метода 6 мислещи шапки на Едуард Д. Бонов. Така разгледахме идеята от различни гледни точки – емоционална, логическа, критична, оптимистична и креативна. След обсъждане избрахме нашия продукт NFC ключодържател за училища. Ние използваме нашите системите шапки на Едуард. За да анализираме нашата идея, NFC ключодържателите за училищни рекламни кампании.
Днес технологията позволява безпрепятственото предаване на информация. Нашите държави ще съдържа чип, който води директно към сайта на училището с информация за проверките и приема. Харесваме, че продуктът е едновременно модерен и свързан с нашето училище. Когато родителите и учениците доближат телефона, усещат, че училището е иновативно и достъпно. Възможно е някои телефони да не поддържат NFC или някои училища да не се работят с такава технология, затова ще обясним как се използва продуктът. Самите ключодържатели са технологични, те са изработени от това, което ги прави по-лесни за персонализиране. Така ли рекламата ще стане по-интересна и по-модерна? Може да разширим идеята, като всеки ключодържател да води към различен клип, снимка на училищния живот или виртуална аудитория. Може дори да се направи версия, в която ключодържателите да водят към тестираните на учениците. След нашия анализ решихме, че нашата идея е иновативна, екологична и постижима. Следващата ни стъпка е да създадем прототип и да го представим на нашето училище. Така се нуждаваме да 6 мислещи шапки. Решихме, че нашата идея за емисии ключодържатели е умна, зелена и приложима. В нашия обслот анализ посочихме основните силни и слабите страни на идеята, както и възможностите и заплахите. Силни страни – иновативен, достъпен и екологичен продукт. Слаби страни – ограничен производствен капацитет. Възможности – разширяване към други училища и региони. И заплахи – технологични конкуренти. За да анализираме външната среда, направим пестел анализ. Това е анализ, който посочва 6 групи фактори, влияещи върху дейността на всяка компания. Политически. Държавните политики насърчават дигитализацията в училищата и модернизацията на образователната среда. Икономически. NFC чиповете и дървените основи имат ниска цена, което позволява достъпна цена на крайния продукт. Социално. Учениците са технологично ориентирани и училищата търсят нови начини за комуникация с бъдещите си кандидати. Технологично. Развитието на NFC технологията позволява лесно използване и персонализиране. Екологично. Използваме дърво вместо пластмаса и така намаляваме на отпадъците и отпечатъка върху околната среда. Правилно. Съблюдаваме се с правилата за защита на личните данни и с нормативните изисквания по използването на интернет съдържание и училищни сайти. Този анализ не може да видим, че проектът ни в синхрон с съвременните тенденции, технологични, екологични и образователни. Нашият бизнес модел е изграден по канавата на Александър Остервалдер, която включва 9 ключови елементи. Тя ни помогне да видим как идеята ни се превръща в цялостна и съща концепция. Клиентите ни са училищата, които провеждат кампании за прием. Нашето стойностно предложение е да им предложим уникален и екологичен продукт. NFC ключодържател, който дава бърз достъп до сайта на училището. Продаваме директно на училища и на изложения на учебни кампании, като поддържаме постоянна връзка и персонализирано обслужване. Приходите идват от продажбата на ключодържатели, а разходите са за материали и заработки. Ключовите ни ресурси са екипът, идеята и технология. А партньорите, нашите наставници и ученици са ни разкарят. Тази канава показва как всяка част от дейността ни е логически свързана. От идеята до клиента. В бизнес плана сме заложили реалистични цели. Първоначално да произведем 50 ключодържателя, които ще предложим на нашето училище. При успешен старт ще разширим продажбите и към други училища от региона. Финансовата прогноза показва, че при ниска цена на продукта ще реализираме печалба и ще можем да инвестираме в нови дизайни и технологии. Планирането разделихме на 3 нива. Оперативно – за ежедневните задачи като изработка и доставка. Практическо – за организацията на производството и маркетинговите кампании. Стратегическо – за бъдещето развитие и разширяване към нови пазари. Така осигурихме яснота и последователност във всяка дейност. Формулирахме целите си по смарт правилото. Те са конкретни, измерими, постижими, реалистични и ограничени във времето. Нашата основна цел е до края на учебната година да предадем първата партида от ключодържатели и да развием онлайн страница за презентация на проекта. Организацията е ключът към успеха. Разпределихме задачите според силните страни на всеки член от екипа – дизайн, изработка, маркетинг, финанси и координация. Това ни помогна да работим като истинска фирма с ясна структура и взаимна отговорност. Прилагаме демократичен стил на управление. Всички участваме в решенията и обсъждаме идеи открито. Провеждаме регулярни срещи, където отчитаме напредъка и планираме следващите стъпки. Контролът е последният изключително важен елемент. Проверяваме качеството на всеки изработен ключодържател.
водим отчет на разходите и анализираме обратната връзка от клиента. Така гарантираме, че всеки продукт отговаря на очакването. Използваме 5 производствени фактора: труд, наши екипи и усилията на всеки участник, земя, материалите, които използваме, дърво, природен ресурс, капитал, лични вложения за закупуване на материали, предприемачество, идеите, инициативността и рисковото мислене, информация, знанията за технологиите и пазара. Финансирането осигурихме чрез собствени средства и привлечен капитал, лични вложения и финансиране от училището. Така доказахме, че можем да стартираме проект с ограничен бюджет, но с добра организация и екипност. Нашия продукт NFC ключодържател от дърво с вграден чип и стикер с логото на училището. Когато телефон се доближи до ключодържателят, се отваря уебсайт с информация за училището и кампанията за прием. Така училищата могат да рекламират модерно, а родителите и ученици получават лесен достъп до актуална информация. За потребителите на Android включете NFC функция за настройки. За да използвате функцията на Android, отидете на начален екран и доближете ключодържателя до гърба на телефона. След това да отваря сайта на училището ни, както е показано във видеото. За потребителите на iOS използваме доставка по подобен начин. Просто ключодържателят се блокира, горна държата се блокира. NFC означава Near Field Communication, технология за безконтактна комуникация. Тя е ефтина, лесна за използване и все по-популярна. Благодарение на нея нашите ключодържатели не изискват батерия или интернет, просто зареждате телефона и получавате нужната информация. Планираме първите продажби да бъдат в нашето училище, след това ще предложим продукти на други училища в Софийска област. При продажна цена около 5 лева на брой и себестойност около 3 лева очакваме печалба от около 2 лева на ключодържател. Достатъчно за да финансира нови поръчки и реклама. Наши партньори са учениците от 10 клас с инициативата Meet First Care. Те участват в конкурс за социална иновация чрез технологии. Разработени са NFC стикери, които се поставят на обществени места. При доближаване на телефона се отправя YouTube канал с кратки видеа с данни на самите ученици. Как да окажем първа помощ в различни ситуации, като загуба на съзнание или трудна енергия. Тази информация показва как технологии и ученици с предприемачество могат да работят заедно за естествена полза. Проверете дали пострадалият реагира. Проверете дишането. Повикайте спешна помощ. Обадете се на 112. Ако няма дишане, започнете сърдечен масаж. 30 натискания, 2 отдишване. Ако дишане е в безсъзнание, оставете го в стабилно странично положение. Запазете спокойствие и изчакайте безопасно до пристигането на линейката. Представяме ви NFC Meet First Care, първа грижа в труда. Дигитална платформа, създадена от ученици, която показва как да се окаже първа грижа преди постигането на спешна помощ. Ние поставяме NFC стикери на обществени места, паркове, спортни зали, училища и оживени улици. Когато някой сканира стикера с телефона си, получава инструкции за конкретната ситуация. Например,
на съзнание, гълтане на език или спиране на кръвотечение. Вижда спешния номер 112, а също може да гледа кратко видео с анимация с титри, което показва правилното действие. Така дори хора, които не знаят първа помощ или изпадат в паника, могат бързо да реагират правилно. Видеята са достъпни за всички, назначени за хора с зрителни проблеми и с субтитри за хора с слухови проблеми. Safety First Care увеличаваме шансовете за правилна реакция при инциденти, образуваме гражданите и учениците и можем лесно да разширим проекта на национално ниво. Една проста технология, едно докосване, едно спасено сърце. NFC Need First Care – технология, която спасява. Здравейте от нас! Щастливи сме, че като партньори на учебната програма Умно училище имахме възможността да ви представим този клип. Това е нашата услуга при първа грижа нужда NFC Need First Care, с която според нас би било по-лесно да помогнем на хора, когато спаднат в такива моменти. Това е проект, който създадохме по повод участието ни в конкурса за дигитални иновации Solve for Tomorrow на Фондация Образование 5.0 и Samsung България. Той попада в категория социална промяна чрез технологии, като едновременно образова граждани и ученици, създава сигурност и може да се приложи на национално ниво. Видеоклипът, който създадохме, представлява реално преживяна ситуация, поради причината, по която не знаем как да се справим, може да доведе при много сериозни последици. Клипът, който ви пуснахме, участваме учениците от 10-я клас, като видеото е заснето от Моника Сивенова, а анимациите са авторски, са създадени от Мелиса Ангелова, която седи до мен. Озвучено от Габриела Ангелова и главната актриса във видеото е Даяна Кръстева. Също така има стикер там, за да изпробвате самата функция и целта на този YouTube канал не е толкова да участваме в конкурс, колкото да положим усилията да направим промяна в обществото и в училището. Благодаря ви за вниманието. Надяваме се, че нашия проект Умно училище с нас ще показва как нашите хора могат да мислят едновременно иновативно, предприемчиво и отговорно към природата. Благодарим, че ни дадохте възможност да споделим нашата идея. Вярваме, че това е само началото на едно по-умно, по-зелено и по-свързано образование.